скъпи приятели, коннечо от Якоруда с тежест 1 тон и 700 кг. Това е един прекрасен кон, който в предишните репортажи ви го показахме, който беше финалист на по-малката тежест. Сега вече шейната е 1 тон и 700 кг. Това е един прекрасен жребец, кон Мечо от Якоруда, който ще покаже тук в село Варвара, че е един от най-добрите коне. Виждате какъв петнист, какъв прекрасен жребец. Публиката го обича, публиката го обича и го подкрепя. И ние ще се надяваме, че той ще вземе едно от първите места тук в село Варвара на това зрелищно представяне на тези прекрасни конни състезания, организирани от прекрасния човек, прекрасният организатор, кмета на село Варвара. И така, показваме ви кон Мечо, който прави първите усилия с една от най-големите тежести в тази категория. Тонки 700 кг. Времето тече, остава минута и половина до края. Кон Мечо прави първи стъпки, първи усилия. Изминал е само 5 метра от началото. Но вече, когато стъпи на средата, виждате с каква мощ, с каква сила, когато напъне този прекрасен кон. Този прекрасен кон. И вие ще бъдете свидетели на едно от най-зрелищните и най-представителните конни състезания тук в село Варвара. Да. Конят вече губи търпение, трябва да тръгне, трябва да тръгне. Времето лети, остават само 34 секунди до края. И конят вече прави последни усилия, но времето лети 20 секунди. 20 секунди за този прекрасен, прекрасен кон, който е измислил 10 метра. Но и тези 10 метра ще бъдат достатъчни да бъде един от финалистите. Тук и времето изтече, край. Сега ще бъде премерено разстоянието и може би по моя преценка разстоянието е не повече от 10-12 метра.